упражнения за подаване, за поискане на пас, а не да чакаме топката на място. Докато жълтия повежда топката, синия трябва да тръгне леко, защото паса ще дойде пред него. Повежда 8, синия е дошъл до тук, следва пас, при което жълтия, докато топката е дошла, вече е дошъл на тази линия, за да може по време на паса да мине зад гърба. Топката вече е в червения, синия е дошъл на линията на паса, а пък жълтия е готов за следващото подаване. Оттам топката отива в 9, червения е успял да се предвижи до линията на паса. Тук 9 е забравил да тръгне, само че той има голяма бързина, успява да стигне, а пък жълтия се е предвижил на паса, 9 червения е готов да тръгне. Следва пас към червения, съответно синия е дошъл на линията на паса, синия 8 е готов да тръгне. И така по този начин футболистите мислят предварително и действат. Искаме да го видим като анимация на какво ще прилича. С едно докосване, пас и предвижване, правиш пресечка. В самия матч това го наричам заслуга, защото увличаш футболиста с движението си.